Знаеш, първо, къде ти изчезват парите най-вече. Не, също аз знам за глупости. Обаче не знаеш за какви. Гордо. Аз не знам. Ама. Никога не знам. Това е абсолютно нормално и точно заради това сме излезнали днес с нашия приятел. Това е Евротракър. Това е специално приложение, с което всеки път, когато харчим пари, можем да си ги записваме и като дойде края на месеца, ще так отваряме и виждаме точно къде сме похарчили парите. Да. Полезно, за мен особено. За всички е полезно, тъй като ние като цяло, особено младите хора, сме свикнали. Нали? Влизаш, харесва ти, плащаш, нали? Разполагаш се. Обаче като дойде на края на месеца, трябва да има и баланса къде е отишъл. И най-готиното, на мен ми е любимата функция, има гласово. Цъкаме на гласовица, сега казваме 30 евро за храна. И съответно сега приложението обработва нашата заявка. И ето въвежда 30 евро за храна. Ето показваме го тук как изглежда. И тук, когато отвориме, имаме ето 30 евро за храна. И по този начин може да си следим абсолютно всички разходи. Това е брутално. Той си го има в App Store, нали? Освен, че го има в App Store, е абсолютно безплатно. Работи на български, принципно може и офлайн да се въвежда. Не ви събират данните, така че всичко си е private, българско е и можете да си го ползвате абсолютно безплатно. Подкрепяме българските Мерси приложения. много. Всички останали визитайте, гледайте Евротракър.